Доброто, легенди! Доброто, здравейте и добре дошли! Не мога да повярвам колко изключително терапевтично ми влияе това да стоя в нас и да си говоря на камерата и да ви споделям и да си болтвам и да си развивам някакви ненужни тези в главата и реално на камера. О, Боже, аз съм много гладен. Преди това обаче май трябва да си оправя лицето, защото е време за сутрешна рутина. Чувствате ли сякаш има някакъв такъв момент в живота, в който е дошло и толкова сте претръпнали от булшит, че ви е писнало от всичко, брат. Like for real. Нямам повече нерви и емоция и чувства да се занимавам с никой глупостите. Честно, брат. Holy shit. Ай, нещо, което разбрах, си миете лицето с гъбичка, не натискайте толкова много, защото ако имате пъкъв и тя има коричка, може да махнете коричката и да си го набиете два пъти. Честно. Защото така много по-важно ще зараства. Ето тук та пъкъв, където причам цяло съм индиец, беше почти зараснала и тапака и сега също, натискайки прекалено много с чисте лицето, брат, махнах коричката и всичко отида е под дяволи. Целият прогрес, който имаше пъпката, за здравяване. Идеи. Коня в реката, брат. Имам чувство, че ще ми избие емоционално от някъде по някое време, след около 10 дни. Ще бъде много тъжно. Стана червена се, но съм Рудов на челото, брат. By the way, купих си ново масло за брада и това е 10 пъти по-добро от другото, дето бях купил DM. Това от Lily и е на Bulldog. А както знаете, аз използвам продукта на Bulldog от доста време. И работа, че от лицето ми, братле, е като целното от някакъв ангел. Честно, освен тази пъпка не е хубава. Оп, купих си много принадлежност. Взех си, гребен. Бои се за брада, ама това 100% не е за брада, защото е прекалено голямо. Свои за брада. Като си среща брадата, брат, гледай, изглежда, брат. Ей! Някакво точно си мисля колко съм гладен и така не се доходи до туалет. Изключително голям проблем, нямам никакви въглехидрати в нас, а супер много ми се седат тортили отново, защото това е единственото нещо, което тя взе, защото е супер вкусно. Парадайс мол. Общо взето така с абсолютно всички хора в живота ми последните 3 дни. Реших да пробвам някаква нова тортиля, някаква нова марка, брат. Тя е толкова твърда, все едно е престоява в магазина 40 дни, брат, не мога да се завие. Искам да започна това видео, този Q&A с някаква голяма забава, но искам да ви покажа тези 3 скриншота от един Tinder чат, който току-що имах и направо ми идва да се застрелям, брат. Днес ще отговоря на вашите въпроси, които вие сте ми дали в Instagram преди някакво време. А вие, това, което може да направите, да ударите този лайк бутон и да коментирате това видео и да се абонирате за канала, защото по принцип това не го повтарям на главния канал. Не повтарям на хората да се абонират, да харесат и това. Обаче YouTube явно вече не работи така. Значи цяло лято не съм казал веднъж хората да се абонират, освен в края на клипа. И осъзнах, че това няма да се получи, освен ако не спамя абонираните. Затова, който се абонира, получава 5 лева. Така. Q&A. Ти не си гей? Не за кого да питам. Така е. Имал ли си някакви домашни любимци? Това е като някой ти следва прекалено малко време и не знаеш, че имаш 2. Но да, все пак да уважаваме всичките и старите и новите легенди. Да, имам домашен любимец, който не живее с мен. Имам куче, ще да кажа, че имам и котка, но тя на бившата. Как си, брато? Справям се. Ако имаше възможност, би ли отишъл пак в друга държава? Да. Бих отишъл, аз да имам възможност, трябва да ходите по другите нещата от iStout, защото новата им колекция е супер яка, имат нови пръстени, тега са новите пръстени, това е нов пръстен от iStout, имат много яка гривна нова, която е тази всъщност, тази Cuban Link гривната, доста е яка, имат Cuban Link Chain, който е изключително готин и е това са го презаредили, Timekeeper Necklace. Като използвате код DIN10 за 10% намаление, вие освен че спестяте 10% от цялата цена на цялата поръчка. 10%, брат. Ми давате възможност да си развивам канала и да пътувам малко повече, защото ако стоя тук, ще се застрелям след малко. Какъв ще е следващият ти татос? Следващият ми татос ще бъде на корема. Ще си татуирам корема.
кога ще пускаш джим плейлиста? Тъй като имам само 40 песни в този плейлист, искам да го направя малко по-голям. Искам да имам около 100 песни. Развивам джим плейлиста с мега яка, надъхваческа, легендарна музика, брат. Цепиме машините, брат. Какво сънува? Ми не сънува особено много. Ако живот ти беше книга, какво щеш да бъде заглавието ѝ? Клонът от Монтана. До година ще има ли легендарното влогърско лято и кои от дестинациите си се набелязал? До година ще има легендарното влогърско лято. Дори до година ще бъде най-легендарното влогърско лято. 2021 имахме ебахт якото легендарно влогърско лято. Имахме над 100 клипа в YouTube и всеки клип имаше над 20-30 хиляди гледания в първия ден. Легендарното влогърско лято от 2021 беше уникално, но 2022 ще бъде 4 пъти по-велико, брат. Вие нямате идея какви неща съм ви приготвил, неща, които не можах да направя през 2021 поради една или друга причина, но сега 2022 нямате идея, брат. Джордан единици или дънк? Хай! Nike Air Force единици. Правил ли си тройка? Да, и четворка съм правил също. Ходил съм на поправителен за петица, но... Proof of Nutrition още ли си спонсори? Партньори? Ами не, с Proof of Nutrition не партнирам поради факта, че MyProtein ми предложиха доста повече пари и нямаше как да отложа, защото все пак съм... имам нужда от пари. А и отделно повече продукти. В смисъл, че получавам на месец доста продукти, всякакви добавки, дрехи и някакви готини неща за хапване, затова да. Какво работиш или харесва ли ти? Когато си ютубър от 4 години и те питат какво работиш. Ако над главите на хората имаш измервателна скала, какво би искал да измерва тя? Абсолютно нищо. Смятам, че хората трябва сами да се опознават, а не да имаш предразположено мнение за някой, преди да сте се запознали изобщо. Как си? Как се чувстваш след почивката ти в Париж? Доста объркан. Маняк! Кво стана с шиш мобила? Още в сервис, турбото се преба. В Монтана е, оправят го. Ще се върнеш ли в фитнеса в младост или ще ходиш в този, който посещаваш сега? Фитнесът в младост е на 15 минути с кола. Фитнесът до нас е на 4 минути пеша. Математиката излиза сама. Какво те направи щастлив днес? Яйцата, които си направих, бяха супер вкусни. И може би това е единственото нещо, което днес ме направи щастлив. Дай ми съвет как да бъда по-организирана. Записвай си. Какво мислиш за отворените връзки? PS, уникални видеа правиш. Смятам, че са изключителна загуба на време и че не си заслужават. Но знаете ли кое не е загуба на време и пари? iStout. Бижутото от iStout. Замете си бижутото от iStout и спойте код 1-10% намаление. Гледа ли Arcane? Ако да, хареса ли ти? Да, гледах Arcane, беше изключително готин сериал. Смятам, че арта беше велик, историята беше уникална и като цяло 10-10. 10-10, просто 10-10. Коя ти е била мечтаната професия като малък? Да бъда ютубър. На 13 направих първият ютуб канал, казваше се Soul Eater и копирах Minecraft туториали от други хора, защото не знаех толкова и английски. Първото ми видео имаше 1300 гледания, от които 1000 си ги направих с Viewfar. Реално не съм имал никакви гледания и после ютуба ми го блокирах и го стих, защото съм използвал фалшиви гледания, но вижте, от 13 съм бил вътрешни нещата. Реално от 13 исках да бъда ютубър. Какво те мотивира да продължаваш напред? Легендите. Легените ме мотивират да продължавам напред, защото когато съм в някакво тъжно настроение и не правя толкова много YouTube и половината хора, които не са легенди, а ме гледат само заради сеира или пък някои определени тренди видеа, ги няма и остават само хората, които реално им пука за мене и ми давате много, много хубав фидбек. Разбира се, не сте единствената причина, заради която продължавам напред, но определено сте една голяма роля в живота ми, тъй като всеки път, като се чувствам зле от години насам, аз правя YouTube. И правейки YouTube, аз се свързвам с вас и смятам, че от всичките ютубери в България, може би аз и вие и ти, човек, който гледа това видео, имаме най-силната връзка, която може да имаме. И това ме кара да бъда изключително щастлив и благодарен за нещата, които ми се случват в живота и правя и манифестирам един вид. Това беше цялото видео за деня, няма да го правя чак толкова дълго, не смятам, че чак толкова има какво да отговоря. Всичко е наред, справям се с нещата, благодаря, че попитахте. Аз бях Деян, а вие сте една шибана легенда. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате това видео и да коментирате отдолу. И най-важното, най-важното! Поздравите от iStyle.bg имат нова колекция, брат. Нова колекция 10-10-10 за 10% намаление. Просто ще спестя малко повече пари, защото искам да се преместя в Барселона, за да правя бахтиловите влогове. Отделно искам да попътувам малко преди да се преместя в Барселона също, затова iStyle.bg.